Световната продоволствена програма предупреди за катастрофалните условия, пред които са изправени палестинците, докато военната кампания на Израел срещу Хамас навлезе в четвъртата си седмица. Според експертите, сериозният недостиг на гориво в Газа заплашва да спре хранителните и другите хуманитарни операции. На този фон 33 камиона с хуманитарна помощ са влезли в Газа в неделя през граничния пункт Рафа на границата с Египет, съобщи службата на ООН за координация на хуманитарните въпроси. Това е най-голямата автоколона, влязва в обсъдената палестинска територия след ограниченото възобновяване на доставките на хуманитарна помощ на 21 октомври. От ООН отчитат, че е необходимо още по-голямо количество помощи на редовна основа, за да се избегне допълнително влошаване на тежката хуманитарна ситуация, включително граждански безредици. Агенцията на ООН за палестинските бежанци твърди, че гражданският ред започва да се разпада. Хората нахлуват в складове за помощи и крадат храни и стоки от първа необходимост. Червения кръст съобщава за изтощение сред персонала в болниците в Газа. Организацията посочва, че се изчерпват бързо горивото и медицинските консумативи и призовава Израел и Хамас да деескалират конфликта.